Така също така и с това АВП, диоптерите, брат, диоптерите няма да са хубави постъпени. Той нещо така, че е по-добре диоптери да махаме с АВП, защото скоро диоптерите трябва да се взимат. Разбрахте ли, господин Генка? Много те разбрах, ясно ми. Ясно си като бял ден, бата. Ясно така си като бял ден, бата. Господин Конкър, бе. Как може да? Господин Денко, вие сте голям късметлия. Знаете това, нали, господин Денко? Господин Денко, с това ме пе скоро очила ще сложи и с този късмет. Още по... Още по-големи диоптери ще ми. Господин Денко, вие е прекалено голям лекар. Лик в нашето преди малко, господин Денко. Господин Денис, тук ли сте? Уважаваме господин Денис. Защо ли сте Денис? Андро Геймс. Какво Андро Геймс има на ето? Къв? Андро Геймс ти бе, детското ти име. Андро Геймс, брат. Къде пише Андро Геймс, господин Денко? Къде ли е във фейст? Това не е моето име. А Денка, а защо твоето име господин Денка е Скри Мойчо? Защо си такъв ламер и така да се казваш? Как може? А ти шо си Counter on Fire? Аз съм Кун, защо това ми е името? Защо към къде си това господин Counter on Fire? Ще ти отиде повече Counter on Fire, брате. Ма той не е ламджи. Господин Денка, господин Денка, смете ли да спрете ламерцата? А можете ли да спрете да пускаш? Господин Кантери. Влиза с 200 през вас. Ешта! Това дискор. Ето е Денката, е цигани на мако. Кантери, моля ти си. Давайте господин Денка, браво господин Денка. На нинджа. Бате, верно мокни. Не дей стрели стана. Господин Денка, може ли така да не намерствате с този АВП? За съжаление, Денката сложи очила и сервера каза, че хора с очила не могат да се допускат и Денката хакна сервера. Браво, Денка! Кажи ми просто, че си... Защо ми дразни? Че той е много специален, не само да не е да не дразни ми, в смисъл да го има специалния. Как крещя аз някакъв бат? Миху, брат, играй сам, аз... Денка, ария, брат, ай да гляд, но... Не сме разговарял. Чули, бе? Денко? Мене не ме търси. Що? Аз съм те търси, бе? Да. Вече аз съм те търси? За да играме не ме търси. Що? Защото чух Хънтър и какво такова. Това си говори за мен. Какво си говори за тебе, пага? А какво бе, човек бе? Всеки ми обясни. Човек, кой съм говорил? Кажи. Андро, слушай сега, брато. Аз просто му казах, че си бил прав за това, де ти го каза, брат. Той ми каза, че той говори с гърба ми нещо. Къде е банката? Той ми каза, че какво си говори. Знаеш какво, Денка? Аз се отказвам. Казвам се от тебе. Ти човек не можеш да ме разбереш. Просто не можеш. Не сме един тип хора. Не сме, просто не може. Кой се говори с гърба? Тя ми кажи просто. Просто ми кажи. За вчера, че сме нещо сме се карали, аз не знам за какво сме се карали. Ние сме се карали, ние сме се карали вчера. Точно. Каза ми, че си ми говори зад гърба. Това ми каза само банката, забравих какво ми беше казал, защото... Какво те... Нищо, ни... Какво те казах? Гънтори, ти ме пита, разбра ли какво ти казах вчера? Чакай, какво те... Кажи го тука, брат, кажи ми какво те каза от банката, защото през цялото време бях с него човек и нищо не ти е казал. Кажи ми какво. Той ми каза, че нещо ми е говорил. Какво е говорил? Какво е говорил? Братле, вчера абсолютно никаква тема не стана за теб. За отбора, който е по-важен. Добре, и каза ми само, чакай, че сетих, че такова, че не сте ме искали, че такова, че той е по-добре. Ти не си ме искал. Да, каза ми го. Да, каза ти. Чакай, кога каза ли съм? Аз казвам ли само това нещо? Не. Не. Слушай са, Денка, през цялото време бях с Ванката, човек. Абсолютно нищо не ти е казвал, маняк. Абсолютно. Маняк. Значи, гледай са,
Или ставаш нормален човек и идваш в тима като бакъп, или аз се отказвам от тебе. Бакъм на човек, нормален си. Добре? Това не е маняк. Какво ми викате маняк, бе хора, спред се? Как ти си говорил, маняк? От Бургаса, какво искаш? Не ли кричи, кой ти е го, маняк? Нищо не съм ти казал. Нищо не съм му казал. Кънтъра, аз говоря така. Кънтъра ми каза маняк и ти почна да ми казваш маняк. Аз си говоря така по принцип, бе. Така е. А, ясно. Той така говори, брат. Андро, чакай малко. Значи това, ние деца, аз ти го викам брат и ти дет ми викаш брат. Това е същото като маняк, брат, но и също просто от Бургас така. В Пловдив е майна. Не се ли научиш? Бургас ли си, Кънтъра? Ами да, може ми, защото ходя на морето, такова и общо взето. Седя на морето доста време лятото при приятелите ни, братовчедите ни. Еми не живея, брат, ма един месец седя там и живея, да. И си свикнал. Добре, бе, ясно, след една дума. Не, нищо не ми е казал, брат, защото нищо не е казал. Де факто не му слага и думи в устата, които не е казал. Той ми каза, бе, човек, не. Ау. Какво? Ще припадна. Кога ти го е казал, кажи? Някак си припадна, брат. С телепатия ти го е придал. С телепатия е така върхи така. Това е много нещата, но мога да кажа. Денка, печелиш от лотарията. Денка, някой проклер, че иска да се запознае с теб. Мога така, си липи всичко. Най-важният ми е въпрос е защо не идох тук. За да играем! Да страна ли ме мрази още? Няма как. Сигурен ли си? И как се промени така бързо мнението? Няма да си го промениш сам. Какво те разубедих? Кажи ми какво ти казах. Да. Човек! И Денка, ще си промениш отношението към мене, брат. Това, че просто ми се играе на лантап и го искам. Аз ако съм има това видео, смисъл да видят хората. Разбираш ли, че в момента лантапването ми е най-приятното нещо, брат? Ох, нямам просто бата. Едва не ще се върна. Не, аз съм много ян. Защото вие ми говорите постоянно зад гърба. Различни теми, това е ясно. Не, той е... Ванката не му е казал... Не, според мен си е така, според мен си. Ванката не му е казал нищо, Милене. Добро, добро. О, какво си бе! Айде, Денка, едно за тебе! Кукли, кукли, кукли направо, кукли. Аскара! Кукли стой! Кукли стой!